Здравейте, аз съм Ангел от Bosch и днес ще говорим за безчетковата технология в нашите акумулаторни електроинструменти. През последното десетилетие безжичните технологии завладяха света на електроинструментите. Нашите продукти не са по-различни. Днес ние предлагаме надежни безчеткови акумулаторни инструменти, подходящи за най-тежките приложения. Но какви са предимствата на безчетковите двигатели, които задвижват нашите най-добри електроинструменти? Нека ви покажем. Съвременните безчеткови двигатели означават по-дълъг живот, ефективно време на работа, по-малко шум и топлина, както и балансирана ергономичност на електроинструментите. Всеки потребител цени различни функции над всички останали. Някои хора обръщат особено внимание на мощността на инструментите. За други е важна продължителността на работа с един заряд на батерията. Дизайнът на безчетковите двигатели не включва комутатор и група четки. Това означава, че няма движещи се и износващи се части и няма загуби от трансмисия, водещи до ефективно време на работа. Това помага да се работи по-дълго с едно зареждане на батерия. Всеки безчетков електроинструмент, като нашият GBH-180 Brushless, ще остави след себе си всички инструменти с четки при еднакви приложения. Безчетковите електроинструменти помагат за по-дълго време на работа, без почивки, с едно зареждане. И не на последно място, при работа в запрашена среда, безчетковият мотор в GBH-180 Brushless ще има по-дълъг живот при същите условия в сравнение с неговия еквивалент с четки.